Отдавна не сме снимали. Сминали? Да. Сега сминаме. Много хубаво става. И човек за такова, като тръгне, значи ако не е правилно нещо, после като тръгне, отдавна не сме се смяли. Отдавна те не сме се смяли. Не бах такова вид нещо. Отдавна не сме... Стойката беше развалена, самата електроника на стойката не беше добре и трябваше механично да се стегне. Да. Жироскопа беше повреден. Да. И това... Смисъл сега вече много добре. По-добре. Да, много добре. Да, сега е вече около 100 мегапиксела камерата с нея. Много хубаво. В тъмното... Видя ли какво стана? В тъмното светва. Точно така. Хубаво е, значи. Надяваме се да върши добра работа. Този клип ще го пусне и ще стане най-известния. Този клип. Да. Клипът е този. Е този 1 минута, 2 минути клип. Много ще стане известен и се надяваме дали поне 20 човека да го гледат. 20. Максимум. Не. Минимум 10 човека. Да, максимум 20. Да, максимум. Айде да пуснем 21-2, нали? Поне 15 да го гледат, пак е супер. Да. 15 човека да го гледат, защото за YouTube е важно и ние искаме да имаме много голяма гледаемост. Сега не се изпърляме сега с 30 човека да го гледат. 30 са прекалено много. Ние сме реалисти, 20 човека. Да, и можем да ги прочетем даже колко бъдат повече. Да, гоним... Максимума не го гоним. Ние гоним към 60 абоната на канала да имаме. Да. За сега. Да, ориентировачно толкова някъде като бройка. Да го правим много дълъг, нали? Да ги помним. Да го гледат. Не, поне да ги помним кои са, нали, по имена. Те са наши хората, да. Да не го правим много дълъг, сега ще го спиря до тук. Да не става много дълъг. Дали? Значи няма го гледат. Да. Пишете в коментарите дали е много дълъг нещо. И добре ли се чува и се вижда в тъмното. Благодаря ви. И ние много ви обичаме, подкрепяме и да, постоянно сме с вас. Надяваме се, 20-22 най-много. Вие сте най-готените човек. Благодаря много, супер сте. Супер сме. Успех, хора. Да, не мога да затворя човек. Не мога да затворя.